Сери? Не то зора. Ма изключа да го запалим се, за кого снимаш? Чакай да, али аз... Служи му памперс. Не, ти же, не знам. Той па няма за такова да. Има за снимка от камера, но няма само за глаза да писам. Това е такова ми трябва. Кучето па? Кучето съм акал? Кучето съм акал, гледай. Къде па тук е визитки? Служи му памперс, сайт. Тя го беше сложила и сега... Аз ли да му сложа памперс? Айди ти там на футиолчето мама му сложи памперси и го зави с каренцето. Айди зави го, че му е студено. Нани, айди сложи го до Нани. Кучето Нани за притесняваш кучето. Кучи Нани. О, вече казах, прибили. Ами ак има. Какво Нани? Де ли съм чомни? Я дай на мил визитката, дай на мил. Дай го на мил. Дай!